Аз съм Лисичка Гризан. Аз съм Юлия. Аз съм Лисичка Количка. Лели. Аз съм Зайко Воробешко. Делът. Аз съм Констанчо Констанчо. Квадратчо. Аз съм Констанчо. Аз съм Дава Петера. Аз съм Дава Популярно. Сиси. Хайде, сядай. Сядай. Марти? Мартила. Абатно бе. Абе, обратно маската пък си бе. Така, обърни я. Чакай, аз мога да видя. Много да видя. Чакай, бе. Аз съм Вълча, сигурен. Аз съм моята мама. Махаш? Баба, Така. Ейджан да дойде. Ейджан. Аз съм Баба Лечка. Аз съм Баба Лечка. Ейджан. Браво. Остана ли още някой? Искам да гледам. Ипчо, куче, ела тука, куче. Я, Тука. Чакай, Алекси. Кажи ти кой си. аз съм... Аз съм... Я пазя